ти може би станал много уязвим в някакви моменти от живота, благодарение на физически или психически натоварвания. Как можеш да поддържаш своя глас в изправност? Ти винаги да си това, което той е. Ами като не го изнежваш прекалено много. Какво значи да си изнежваш гласа? Ами да се пазиш прекалено много. Чувство за мярка вече да е нарушено. Значи нито трябва да злоупотребяваш с гласа си, т.е. да го тормозиш и да не спазваш елементарна хигиена, нито пък да се увиваш непрекъснато в шалове, да се пазиш и чайлове и да седиш на топло, да се потиш и да е после най-малката настинка, като излезеш навън, ще те извади от строя, защото гласът ти е изнежен вече, не е кален. Трябва да се намери златната среда и сега е най-опасното време, защото има вируси, много кашлици и даже и в момента гласа ми е малко паднал. Но пък той в това си има очарование без да го прекаляваш. На времето преподавател по пеене в консерваторията, Заберски старши, той ми каже, като си болен трябва да пееш най-хубаво. Стига бе. Да. Защото ти е леко дрезгав ли? Да, гласа се уплътнява. Нали, има някои търсения, да речем, ако търсиш такъв тембър, трябва тенденциозно да го постигнеш, докато сега той си идва на готово. Нали? С добавките в постпродукция. Да. Така че да. С тази постпродукция какъв е смисъл въобще да се пее, кажи? Постпродукцията сега вече чудеса се правят. Именно. Сега вече и концертите са повечето с подложки, въобще това е световна тенденция, нали, не се свири на живо. И аз това не мога да разбера, може ли не е удоволствие да свириш по някакъв сигнал, по някакъв клик, но те се обезопасяват, всъщност те се застраховат хората, за да може да не така берат горчивите плодове на лошото озвучаване, на лошата акустика в залата. Да, но все пак това са рисковете на професията, които трябва да се поемат. Хората плащат пари да слушат музика на живо, а не записи. Да, точно така. Случва ли се това и с симфонични оркестри? Те да се преструват, че свирят? Има. Има такива случаи. Не искам да цитирам, да не засегна колеги. Човек направо ми каза се едно, че дядо Коледа не съществува, разбираш. Аз мислех, че поне това е нещо реално и истинско. Наредки са такива случаи, но понякога има симфоничен оркестър на сцената, който се прави, че свири. Като певица в нощно заведение. Да. Скъпи приятели, ако харесвате най-култовите моменти от шоуто 1 на 1, абонирайте се с камбанка за Чефо Moments. Целите двучасови епизоди пък са налични на Чефо подкаст. Линк за канала в описанието на видеото. Благодаря. Какво ще да кажа? Понеже ми минават много теми, дискутираме и минават много мисли и някоя се изгубва така в подсъзнанието някъде. Но ще се подсета, пак във връзка с пеенето на живо, с оркестрите и така, да. Поема си риска, по-добре да звучиш по-зле, обаче да е изцяло на живо, нали, някъде. Ти обираш Калая всъщност, ти си певеца е този, който е фронтмена и всички грешки се пишат на неговия гръб, нали, лошото впечатление, ако останеш. Нали, той дори може да бъде и подсъзнателно публиката да остане с едно неприятно впечатление заради лошия звук, ако е имал лош звук и бил по-дълго постоянен. И ще го даде на тебе. Всъщност контрата остава, негативите остават при тебе всъщност. Да. Така че риск си е. Особено в България повечето зали не са с добра акустика. Има читалища, стари концертни зали, които са много добри, много акустични, но не са много. Някъде правят сега ремонт и актуализират гет, например. Сега ние пътуваме много интензивно с отделно моите летни и коледни турнета. Аз правя всяка година по едно коледно турне и по едно лятно турне, симфонично, с симфонията Враца и гост-солисти. И после пък правя пролетно и есено с Хилда и с Теодоси. Правиме 3 проекта, които са с Плевенска филхармония, които са българско кино, световно кино и Гершвин. Така че обикалям непрекъснато. Нали? Предимно България
и виждам къде какво се случва. Например, в Монтана скоро имахме концерт, всъщност то беше в театъра, предишния път беше в читалището. Моя коледен концерт беше фантастичен звук. Хората си направили труда да го измерят добре, да го реставрират, да го модернизират, но с мисълта, че там ще се правят концерти и спектакли и трябва да звучи добре. И наистина се постарали, звука е перфектен. Къде ми направи в Шумен една зала скоро ми направи много добро впечатление след ремонт. И така. На мен ми е интересно как се постига добрия звук в една зала. Как се прави добра акустика? Какви са компонентите, които трябва да се сложат в залата? Не мога да кажа. И на мен не ми е ясно. Поне малко... Да, по принцип дървото, определен тип дърво, което съдейства за акустиката. Има си много компоненти. Това е цяла наука акустика. Но мога да кажа следното. Знам в църквите, защото от църквата идва всичко. Нали? Оттам, както и пеенето, и музицирането, съответно и акустиката. В много църкви се монтират делви в стените. Празни, кухи делви, които подсилват акустиката на храма. Ето, например, Свети Николай Софийски на Скобелев и на Опалченска и на Пиротска. Има такива монтирани делви. Не знам в нашата енорийска църква дали има Свети Георги, не съм питал. Но затова за звука в църквата винаги акустиката е перфектна. Феноменална, истинска. То наистина звучи толкова... И не ти трябва микрофон, не ти трябва нищо. Да, то е цяла вселена. Да. Вселена от умение, информация, Господи Боже мой. Ние влизаме и слушаме нещо, пък под това колко много има. Разбира се. Много професии има. Темата за поддръжката на гласа ми е много интересна. Ти как си с пороците? Имаш ли някакви пороци за гласа? Не са ми чужди. За гласа? Да. Нещо да пиеш студено, да дърпаш наргиле често. Наргиле, такива работи. Въпросът е, че студеното, аз не обичам много студено. Понякога, като съм много жаден, тогава обичам студено, а не много студено, хладно. Да. Газирано? Газирано от време време пия, не се лишавам. Но не ми е приятно. Знам, че е вредно. Отвикнал съм да пия такива питията газирани. Не за гласа, по принцип е вредно за тялото като цяло. Но не трябва да забравяме, че горещото е много по-вредно, отколкото студеното. Горещо за гласа, ако говорим. Нали? Страшно вредно е горещо. Никога не трябва, дето казват горещ чай да се пие. В никакъв случай. Стига, бе, човек. Да, ужасно вредно е това. За гласните гънки, за ларингс, фарингс. Трябва да се пие хладък чай. Както и в горещия чай, като сложиш мед и той става отрова. Защо? Може да прочетеш в интернет. Никога мед в горещ чай. Това ми е мега интересно. Обръщат се функциите на меда веднага. Но изключително вредно нещо. Трябва чая да е 10 минути поне да си изчакал, тогава вече като е хладък. Тогава слагаш мед. Иначе е чист или с захар. Колко неща ние правим по грешен начин? Да, така е. Това е толкова голяма тема. Така сме научени. За съжаление. И за щастие пък на някои неща сме научени, които иначе никога сами не бихме ги разбрали. Или много по-трудно бихме ги познали, отколкото ако не са ни дадени като смляна храна в устите. Аз направо видео мисля да направя на тази тема, защото много се впечатлих за това колко е вреден меда в горещ чай. Господи. Пише го обяснение, има доста конкретни. Знам, че ти се вдъхновяваш също доста от други изкуства. Филмовото изкуство, например. Да, обичам кино. И театър също обичам. Филмова музика, да. Да. Кой е музикалният филмов албум, който ти е останал в съзнанието? Кой филм те е така запалил с своето музикално оформление? Има много. Обаче
забележителните са естествено... Ако епизодът с Васил Петров ви е харесал, може да хвърлите и поглед на епизодите с Криско и с Прея. Оставям ги ето тук някъде. Те, в крайна сметка, са други успели български музиканти. Чао!